Показвам ви моя гараж в Rocket League. Точно така. Нека да започваме. Нека да започнем с колите ми. Това са те. Имам Backfire, както е с Теслата Cybertruck. Те са от Fortnite от миналото видео, можете да ги видите. И двете ще ги кача на 7 септември 2024 година, така че не ги изпусвайте. Така че сега да преминаваме при джантите. Както виждате, няма много, но са си хубави. Освен някои, които са много грозни. Да, това са те. И да, нека да продължаваме с буста. Принципно аз играя доста по-наскоро в Rocket League. Имам само тези. Така че не ми се подиграете, защото днес на този аккаунт е на почти 1 месец. Така че, да. Нека да преминаме с тези работи, които слагаме отгоре колите, както можете да видите, или някакви шапки или неща. Както ги наричате вие, напишете как вие ги наричате, аз ги наричам неща или шапки. Така че отиваме към тях и да ги видим колко има. Принципно да, имам само две, но да, тук не играя много, не съм получавал много, но аз съм си доволен на този аккаунт, който е на по-малко 4 месеци. Ето, наистина. Имам 127 гола с тази, а 55 с попкорн бъкста. С Роял Крона 127 гола. Нека да продължаваме с антените. Тук имаме флагове, имаме черепи, имаме смайли, имаме и топка. Мисля, че всички трябва да знаем към другите флагове, но може и като напредна с този аккаунт в Rocket League, може да ги разгледаме всичките, когато ми напредна аккаунта. Но да, за сега е само това. Това ми са тези работи, които като съм с прекалено много нитро ми излизат, защото съм се изсилил много и това е. А сега, айде да видим сега какъв съм дори на играта, какви банери имам. Не съм много, но са якички. И да отиваме към тях. Това са моите банери, не съм много, както казах. Още ми е малък аккаунта, но да, скоро ще го напредна. Ще напредна с аккаунта, така че не се притеснявайте. Но за сега само е това. Нека да преминаваме към как се казваше? Ясно, дори не знам как се казва. Както можете да виждате, аз сега съм криптозоологист. Имам дата драйвен. Между другото, този криптозоологист днеска го смених. Mosh Manians, Soul Swimmer, ветеран. Аз днеска бях ветеран и го смених с криптозоологиста. Да. И това е всичко за този епизод. Ако ви хареса, можете да оставите по един лайк и да се абонирате за канала. Също, както и миналия клип, който би трябвало вече да се качил. Би трябвало вече... Би трябвало сега, който по-рано да се качил това видео, би трябвало вече да се качил. Чрез моите 60, да. И това беше всичко от мен за днеска. Така че можете да оставите по един лайк и да се абонирате за канала. Трябва да стигнем 60 абоната, ако искате лайвстрим с мен и мои приятели на Fortnite и на всякакви игри, например като Need for Speed Heat, Rocket League и други. Но за сега сме си само на Fortnite и Minecraft и Rocket League. Може да няма повече Minecraft, може да има, не знам. Защото има някакъв проблем с нея, не мога да се оправя и май трябва да се изтрия и пак да инсталирам, но накрая поне съм с скин.
Така че просто се абонирайте за канала и лайквайте, шервайте. Толкова сме близко до 60 абоната. Буквално ни трябва около... Не сме толкова близко, но до 20 абоната гоним още 5 абоната. Моля ви за поне се абонирайте, да стигнем 20, после 30, после 40, после 50, накрая 60. И вече дигаме канала, да става по-добър. Да, това е. И също забравих нещо да ви кажа. Нещо не успявам да го открия, но имам клуб в играта, тече. Можете да влезете, просто трябва да ме аднете. Аз казвам да, вече 14-та. Може просто да ме аднете, аз да ви приема поканата и да ви добавя в този клуб. Така че, ако искате, аз не ви карам на сила, това си е ваше решение. Но да, това ще е краят на този клип. Както винаги, трябва да има край. Но да, аз казвам от мене, чао и вие бъдете живи здрави!